Здравейте на всички отново пред големия и малък екран в най-големия и най-артистичния клубен клуб Тути Фрути Солидарен център ТВ Мека Пантовка 2015. Аз съм вашия водещ Джейк Майк, нали така? И започваме с нашите нови гости, които ще дадат тук на нашата прекрасна сцена. Така, първо да ви кажа защо съм тук аз, защото съм готин, защото съм красив и защото имам голям нос и винаги мога да си бъркам в носа. По всяко време. Така, сега, опа, да затворим папи, мапи и папката да затворим и започваме с първите наши трима участници, които ще дойдат на нашата сцена. Първо на сцената на масата ще излезе красивия Джим Морисън. Представете! Хайде, Бобо! Ще играете в поцулата на сцена. Доживей! Тихо, тишина в залата. Следващия, който ще даде на нашата сцена, който ще стъпи тук, е прекрасната Шипако Йокотяма Сетя Карунова. Естествена, стоп да му ебам майката, обърках сцената от начало. Следващия и трети участник